Над 200 гимнастички на Левски триадица тренират при ниски температури и тежки условия неспирно 7 дни в седмицата. От клуба повече от 15 години водят битка за реконструкция на спортната си зала, като сумата, от която се нуждаят, е 220 хиляди лева. Толкова ще струва самоучастието им в пълното реновиране на съоръжението. Другата половина ще бъде покрита от Министерството на спорта, като проектът за ремонт е одобрен. За да имат гимнастичките реновирана зала, Левски триадица трябва да подсигури своята сума от договора. Условие непосилно за ръководството и родителите. Вече 24 години Левски триадица се помещава в тази зала, която е създадена в началото на 80-те години. Тук първите си крачки на килима правят редица гимнастички, сред които олимпийските шампионки Мадлен Радоканова, Лаура Трац и една от най-добрите ни индивидуалистки Боряна Калейн. Залата не е ремонтирана никога основно. Правени са леки козметични промени. Тук всеки ден тренират деца. През зимата при ниски температури, а през лятото при много високи. Боряна Калейн е започнала тук 5 годишна, тогава, когато е задействан този проект, първия проект за ремонт на залата. Тя сега има всички шансове да участва на Олимпиадата и аз лично си мечтая от една ремонтирана и нова зала да я изпратим. Основната ни мотивация е това, че работиме с деца и докато има деца, които да идват и да желаят да играят художествена гимнастика, ние ще се борим. Залата е общинска, а от Левски триадица я ползват безвъзмездно с уговорката, че цялата поддръжка е тяхна отговорност. Ръководството на клуба се надява на подкрепа от едрия бизнес като инвестиция в бъдещето на децата и художествената гимнастика.